Добро утро на всички зрители на влога. Едвам спах тая вечер. Заспах в 11, събудих се в 1:30. Корема ми къркори до 3 часа. Накрая станах, ядох и към 3:30 заспах. И сега се събудих отново. И е време да тръгвам към планината. Зрители на влога, тръгнахме, часът е 7:20. След 20 минути сме на Бандеришка поляна. Взел съм си хляб, лютеница, салам. Ще закуся едно стабилно и почваме карането. Вече сме на Бандеришка поляна. Излезнах малко да се разходя, защото още е много рано. След това ще си направя сандвичи и в 8:30 или там 9, когато отваря лифта, съм първи. Вече сме на един от първите лифтове. Закусих една филийка с много шунка, един круасан. Повече не ми се яде, все пак е много рано още. Отсреща може да видим... Не знам какво може да видим. Отсреща Вихрен, може би, или не Вихрен. Както виждате, няма много хора. Днеска ще са солови изпълнения. Абсолютна тишина и спокойствие. Зрители на влога, качихме се до последния лифт. Положението е, че супер много ми се пикае, но тук не спират да идват хора. А това е спота за пикаевка, няма къде друга. Измръзна ми цивката този лифточелигарника. Не препоръчвам. 1 от 10. Ще си карам плато до края на деня. Слезнах долу до колата, за да хапна. Обаче имам малък проблем. Взел съм само половината храна от хладилника. Тоест не съм взел другата половина от хладилника. Направих голяма грешка. Свалих си обувките. Сега не искам да ги слагам. Но българското в мен избива и съм си платил за цялата карта. Ще използвам цялата карта. Показвам как се оцелява, когато трябва да караш цял ден сноуборд. Първа стъпка. Първо хапваш нещо солено. Аз вече изядах един сандвич и малко оризов чипс. Втора стъпка. Забравяш, че си ял нещо солено. Вадиш така по-голяма филия. Горе-долу пазиш си най-голямата филия за този разкош. И започваш да си мажеш. Това цялото нещо го мажеш, ядеш и се качваш на лифта.
Това трябва да те държи поне до 4,5 до последния лифт. Искам предварително да се извиня на баща ми, ако намери трохи в колата. Ще се постарая да я почистя максимално добре. Но, както той казва, кеф цена няма. Продължаваме с допинга. Обратно в екшена, часът е 1:30. Аз толкова много заредих, че мога да карам до последно. Само да ви покажа влога в пистата. Няма абсолютно никой. Снега е перфектен, няма лед. Ева си кефа. Три пускания насам си казвам, че това ми е последното пускане, затова вече обещавам, това наистина ми е последното пускане и се прибирам. Слънцето ще се скрие след малко, така че не ми се кара в тъмница. Карането за днес приключи. Беше много добре. Ще видим утре как съм краката, но може би утре ще пропусна и в неделя сутринта ще